Иоан Поц от Bloomberg News е готов да се присъедини към нас от Лондон, Обединеното кралство, за да сподели с нас важните акценти от днешната търговия. European stocks are a little higher today. Европейските акции се търгуват с лек ръст. Днес да научим повече за пазарите от Иоан Поц, който е в студиото на Bloomberg в Лондон. Здравей, Иоан, какво ново? Акциите леко се повишават в региона днес, след като Фед подкрепи намеренията си да продължи с стимулите. Europe Stock 600 се повиши с 0,6%, макар че по-рано изтрии напредъка си от новия рекорд. Англо-американ се повиши с 3%, след като обяви планове да отдели южноафриканските си мини. Според Фед, той очаква да види повече напредък преди да свие програмата за изкупуване на облигации. Фед омаловажи инфлационните рискове и каза, че последния ръст на доходността по американските облигации показва силни перспективи за ръст. Трейдерите намалиха агресивното си позициониране за увеличение на лихвите до края на годината. На валутните пазари паунда се повиши за пръв път от 3 дни заради слабия долар на фона на подобрение на разпространението на ваксилата. Петрола се понижава заради лошите новини за нови случаи в Индия и Япония и последиците за потреблението и възстановяването. В Нью-Йорк петрола се търгува около 60 долара в последните седмици. Поредицата добри икономически данни, особено от щатите, подкрепиха настроението, но новите локдауни изиграха роля на контратежест. WTI се търгува с почти 1% спад, около 59 долара за барел. Thank you so much, Ion, and have a great rest of the day. Иван Поц от Bloomberg News с чудесна информация в откриващите минути на тази последна за деня част на предаването ни в развитие.